Здравейте всички, които ме гледат, аз съм Максман и това е четвърти епизод на Minecraft Pocket Edition Survival ми. В този епизод ще си направя ферма за храна най-напред, после може би ще направим и за животни, така толкова голям става. Надявам се ме чувате добре, ако не ме чувате, пишете в коментарите да говоря по-силно. Така. И само трябва ми дърт. И да направим тази ферма накрая. Не трябваше. Или може тук. Търтем. Значи всъщност това ще е фермата за животни, защото нямаме семена. И така. Силно ще е достатъчно голяма. И трябва да посеча малко дърво да направя ограда. Така. Може да е малко скучно да гледате как се сече дърво. Но бута. Овца. С това трябва да ходя да спя. Така, сега отивам да се заспивам. Мисля, че стане добре. Някакъв къща. Иначе мисля, че стане добре. И сега се лягам. Сега долу няма крипъри. Надявам се, защото те са много гадни. И провалят плановете на хората. Они заривяват къщи, ферми, убиват животни, убиват вас. И такива неща. За силно се чуете, защо не си слагам нещата в честовете. Това е защото има един бъг, където като сложи нещата в съндъка, изляза от играта и пак вляза, те няма да ги има. А ще ги има там, където ги бях взел. Примерно нещата от пекарната. Ето сега ще ви покажа. Ако си бях поставил тези неща, нямаше да ги има в честа. Но сега ще ви покажа този бъг. Аз взех нещата от пекарната, ето ги. Сега ще отидем в пекарната и ще видите, че пак ги има. Не, няма ги. Добре. Значение. И под тук ще си вземем малко картофи. Въпреки, че е повече харесвам. Така, готово. Очевидно или са го махнали, или нещо не се е бъгнало. Или аз не съм излизал, май. Така. Пишете дали къщата изглежда добре.
отвътре отвънка. Отвътре на мен прибива на хижа. Не знам дали чуете някакъв звук, но надявам се не е много силен. Като толкова са огради не стигат. Трябва да направи вратичка. Готово. Готово. Така.